banyak tuh yang ingat dia. Kaya senebut aku ya. Oh iya, berarti. Yang pribadi gak ukang orang tadi. 0, 2, 3. Здравейте хора, аз съм Крис. Преди 6 месеца заминах за джунглите на Тайланд. Споменавах го тук там в различни клипове, но до сега не съм сядал да разкажа защо бях там, какво точно се случи. Така че това е което ще направя днес. Ето как започна всичко. В началото на юни месец получих имейл от университета, в който уча надпис, че има филмово предизвикателство в Тайланд. И така веднага като го прочетох имейла, супер много се развълнувах. Реших защо пък да не пробвам. Се обадих, разбрахме се с Тас. И двамата решихме да кандидатстваме. Записахме едно видео картичка, видео визитка, в което трябва да се представим. I'm Chris. And I'm Stas. And we are the Bulgarian Chris and team. Stas. Yeah. We are studying Stas and Chris. Yeah. You have to remember the lines, man. И това, с което кандидатствахме, беше една история, която бях разбрал, правейки си ресърча за един възрастен доктор там в джунглите, най-северните части на Тайланд, който е посветил живота си да прави протези безплатно на хора и животни и е основал една такава болница, в която всеки, който има нужда от протеза, може да отиде там и безплатно да му направят. Той е бил доктор, е направил над 30 000 протези безплатно на хора. 30 000 човека. Веднага като разбрах за тази история, си казах супер, това нещо, за което бих искал да снимам, това нещо, което бих искал да разкажа. И така, минаха няколко седмици, мисля, че брат ми имаше рожден ден тогава. И същата вечер, когато се бяхме събрали цялото семейство, излязоха резултатите. И оттам 240 отбора кандидатствали, само 24 избраха и ние бяхме на първо място. И тогава просто бях... Споделих на нашите, че съм избрали и че заминавам за Тайланд. Тайланд? За тях май беше малко шок. Тайланд е далече. Това за мен беше изключително голямо преживяване, защото това беше първия ми полет ever. До сега не бях летял. Наистина беше супер интересно, когато кацнахме в Банкок. Излязохме от нашия гейт. Имаше човек там на фестивала, който веднага ни посрещна с нашите имена. Той нещо не може да ги произнесе. Веднага искаше да ни снима, че сме пристигнали. Smile! Come on! Yes! Веднага като излезохме от летището, тогава вече осъзнах, че аз съм на другия край на света. Беше мега лудница. Излязохме и беше 44 градуса, буквално супер жега. Въздуха е супер гъст. Просто излизаш вече и си потен. Аз до сега не бях виждал толкова трафик. Огромни магистрали, огромни бана, билбордове с някакви реклами за продукти за красота. И така, всъщност имахме 10 дни в Тайланд. Първите 2 дни бяха подготовка за снимането на филма. След това 4 дни имахме, в които да отидем до другата част на Тайланд, нали, северните части с джунглата, да снимаме филма, да го монтираме и да го представим на големия грандиозен финал на цялото това филмово предизвикателство. Наградата за първо място за филм беше 10 000 долара. Това са 15 000 лева. На всеки отбор бяха дали по един нещо като гид, асистент. Нашия беше супер пич. Беше много готин. Казваше се Плот. Да, Плот. Обаче прякора му беше бос и всички му викаха бос. Не запознахме се. Той говореше много развален английски. Почти не говореше английски. Той ни посрещна с една голяма турба, такива кисели млека, на които пише България. И всъщност България в Тайланд е марка кисело мляко. Да се изгубиш нарочно. Да се изгубиш нарочно. И така, първите 2 дни горе-долу прекарахме, разхождайки се из улиците на Тайланд. И се разходихме по различните пазари. Джунджери супер много навалица, насякъде. Много трафик, всички хора караха едни такива мотопеди, бяха се накачули един върху друг. Там имаше някакви кръстовища, дето няма светофари. Просто всеки е така. Значи като в Индия. Имаше всякакви работи да се продават. Храната беше супер люта. Тея хора не знам как живеят. Аз люто не обичам. Насякъде каквото и да поръчаме, слагаха много люто и много оцет. И дори една вечер ни писна да ядем така някаква храна по улиците и че решихме да отидем в Бъргър Кинг. Буквално си поръчаме една обикновения сандвич, той идва лют. Няма друга опция. Но за сметка на това пък идат само глупости. То може би като някаква глупост и да е люто, нали, то не им вреди. Примерно много популярно беше чипс от пържена кожичка
на пилешка кожичка. Имаше страшно много плодове. Папаи, маракуи, ананаси, драконови плодове, просто е така. Супер ефтин. Храната беше супер ефтина. Инструктираха ни навсякъде, където влизаме, там никой не си здрави с ръцете. Абсолютно никой не си здрави са. Това, което трябва да направиш, все едно да кажеш здрасти, е да се поклониш. И това, което правиха, това, което хората правят, всякъде просто. Соди кап, соди кап, соди кап. Мисля, че втория или третия ден, да, третия ден беше едно огромно откриване, червен килим, някаква огромна публика, така. Имах, хайде, давайте, заминавайте. Имаш някаква реч на министъра на туризма, която аз така и не разбрах точно какво казвам, а май ни пожела успех. И общо взето ни изпратиха и всеки един отбор си замина за различната провинция в Тайланд, в която трябваше да снима своя филм. Часът е 5:30, потегляме за джунглата. За всеки отбор дадоха освен асистент, ван с шофьор, който беше на разположение заедно през цялото време с нас. И всъщност така започна огромното филмово предизвикателство. Тея 4 дни, в които имахме снимки, бяха супер интензивни. Първия ден снимахме в едната болница. То не беше точно болница, то беше сграда, в която изработват протезите. И беше супер миличко да снимаме. Имахме някакви проблеми с администрацията там. Те нещо не бяха разбрали, че ние ще идваме да снимаме. Не знам, всъщност дали успяхме да вземем разрешение за тези кадри. Обаче просто снимахме и офейкахме. Кой откъде? Отидохме в едно селце, което се казва Дой Пуй, което е едно от най-високите селца там в джунглите. Просто селцето беше наистина едни къщички сред джунгла, е така разпиляни, и най-отгоре имаше невероятна гледка, имаше едно малко кафене, което го държеше един супер готин човек, супер усмихнат, направи ни по едно кафе, и с тая гледка това ще ми се запази до края на живота, беше толкова красиво. Успяхме да отидем с джунглите в един огромен приют за слонове, там ги къпят, там ги хранят. Успяхме да отидем да ги погалим. Аз до сега толкова близко до слон не се бях докосвал. Okay. Всъщност за последно остана интервюто с доктора Рано, главния ни герой, главния ни персонаж. Така се бяха наредили нещата, че трябваше да го снимаме последно. Тоест, ние снимахме горе-долу някакви кадри, които бяха по-абстрактни, и самата история на филма успяхме да снимаме чак накрая. Като знак на благодарност искахме да подарим нещо, някакъв подарък на доктора, и да му благодарим просто, че се съгласил. И питахме нашия помощник, нашия асистент, какъв е готин подарък, който е приет, нали, тук да се подарява. При което той каза, че супер разпространен подарък е пилешка супа. Бульон за пилешка супа. Ние някакси беше много странно. Много не повярвахме на това, обаче той много ни убеждаваше. Най-накрая взехме една голяма кошница и такава. Влязохме в един голям супермаркет и имаше цял щанд с ей такива кошници. И ние тогава разбрахме, че да, явно хората в Тайланд, знак на благодарност към по-възрастните си, подаряват пилешки супи. Тея 4 дни спахме супер малко, снимахме супер много, но през цялото време бяхме много мотивирани. Всъщност историята, която искахме да разкажем, беше вдъхновило много, беше ни мотивирало да видим човек, който посветил живота си да помага на другите хора. Този доктор, той се казва Терчай Дживакате, беше невероятен човек. След като снимахме интервюто, веднага потеглихме обратно за Банкок. Буквално прекарахме сигурно 10 часа, 11, 12 часа по техните пътища. И имахме крайен срок, в който трябваше да пристигнем. Иначе можехме да ни дисквалифицират. През цялото време, докато пътувахме, монтирахме. Просто имахме много материал и рязахме. Аз рязах кадрите, редях историята. Стас оправяше звука на интервютата. На следващата сутрин до обяд трябваше да дадем готовия филм, а той не беше готов. Да, прекарахме буквално следващата нощ, почти без да спим, само монтиране. Бяхме на различни смени. Аз монтирах от 11-12, като се прибрахме в хотела, до 4 през нощта. След това Стас седна да монтира от 4 примерно до 7-8. След това пак се сменихме и така до към 12, когато вече имахме готовия филм и го отидохме да го предадем. И така, всеки си беше направил филма, всеки се беше върнал обратно в Банкок. Днес е церемонията. Предстоеше голямото закриване, голямата церемония. Трябва да се обръсна.
трябваше да прожектират всички филми и малко по-късно да кажат кой е победител. Всеки се бореше за тая награда. Беше огромна церемония. Баш в центъра на Банкок и в един огромен мол, който беше три улици голям, бяха наели най-голямата зала киносалон. И там по едни червени килими, рапъри, поп-звезди, селебритита. И накрая, нали, сме ние всички участници. Имаше огромно откриване, някакви мюзикали се пееха. Ние отново почти нищо не разбрахме. Имаше режисьори от Германия, от Англия, които си мислят, че там образованието, филмовото образование сигурно е на много по-високо ниво, но всъщност не беше толкова. И голямата церемония, само дето нямаше фойерверки, така или иначе свърши и най-накрая започнаха да обявяват победителите. И ние, нашия филм, не спечелихме. Не, нямаше значение дали сме. Ние се чувствахме като победители, аз се чувствах като победител. След такова преживяване. След това ни казаха организаторите, че всички супер много са харесли, журито много са харесли нашия филм. Имали сме еднакъв брой точки с победителя, но тъй като нашия филм е по-скоро с социална гледна точка, става въпрос за човек, който помага, а все пак това е филмов фестивал, финансиран от Министерството на туризма в Тайланд, съответно са решили да изберат филмче, което става за реклама на Тайланд, което имаше слонове, имаше гледки, имаше различни храмове. Много интересна случка, последната вечер излязохме заедно на един джаз бар. Просто бяхме седнали на една маса. От едната ми страна бяха един отбор от Израел, от другата страна бяха отбор от Пакистан. И ние всички си говорихме и те бяха супер развълнувани, израелците, да си говорят с пакистанците, защото по принцип между Израел и Пакистан има някакъв сблъсък и е забранено на пакистанци да пътуват в Израел и на израелци в Пакистан. Но сега тук в Тайланд, на другия край на света, те си говореха съвсем свободно и съвсем като хора и се забавляваха и беше супер, супер яко да видя как едно такова изкуство може да сближава хора и да ги накара да забравят за всякакви други противоречия. Толкова съм благодарен и съм толкова благословен за цялото това преживяване. Радвам се, че заедно с Стас успяхме да сложим някакси точката на България в този фестивал. До сега никой от България не е бил номиниран. Да, и се радвам, че успяхме да покажем и да представим по някакъв начин нашата мила родина и да вдигнем малко очакванията на хората за България, за българското кино. И тръгнахме да всъщност фанахме си обратно полет. Може би се питате сега. Добре, Кристи, тук ни разказваш за този филм. Има ли някъде, където може да го гледаме този филм? И отговорът е да, има. Ще го кача в канала точно утре, по това време. Настройте си алармите. Филма се казва Две ръце, 30 000 крака. Така че, филма ще бъде качен утре. Ако не сте го направили, абонирайте се. Може да натиснете камбанката, което означава, че директно ще получите нотификация, когато филмът е качен. Както и ще получавате нотификации следващите пъти, когато качвам влог, ако не искате да ги изпускате. Надявам се да ви хареса и се радвам, че успяхме по някакъв начин да представим България, българското кино на другия край на света. Това беше всичко от мен. Благодаря ви много за гледането и ще се видим следващия път.